got. Put the recycling in the right box. Recycle, recycle, we're going to recycle. Здравей! Аз съм Георги от Ценна пластмаса София. Мястото, където превръщаме изхвърлената пластмаса в полезни предмети. В това видео ще ти разкажа какво планираме за предстоящата година и как заедно с теб можем да постигнем целите си. Хайде напред! Чакай, първо сигурно не знаеш кои сме ние. Повечето хора все още не са чували за нас, но работим по решаването на този въпрос, ще ти кажа след малко. Ние сме Ценна пластмаса София, където собственоръчно рециклираме пластмаса. Част сме от световното движение Precious Plastic или на български Ценна пластмаса. Аз съм Георги и стартирах целият проект след като един ден си мислех колко много пластмаса използвам всеки един ден и колко много всъщност това замърсява природата ни. И как всъщност децата ни най-вероятно ще трябва да изчистят нашата кочина. Поразрових се и видях машините на Precious Plastic в действие, след което с помощта на баща ми ги построихме и ги разработихме. Впоследствие успях да намеря съмишленици, които доброволно да ми помагат да развиваме работилницата. И така вече цели 4 години се усъвършенствам да работя с машините за рециклиране на пластмаса. Въпреки многото хора покрай проекта, за момента аз съм единствената движеща сила и ми трябва едно рамо. Или по-скоро 3-4 ramена. Ще ти кажа повече за това към края на видеото. Вече ти казах, че собственоръчно рециклираме пластмаса, т.е. с нашите машини и собствените ни ръце превръщаме нашия боклук, нашите отпадъци в полезни предмети. Защо правим това, което правим? Защото искаме да създадем осъзнаване и възможност на всеки един от обществото ни да помогне с решението на проблема с пластмасата. Ако всеки един от нас, и деца, и възрастни, може да допринесе със собствени усилия за разумната употреба на пластмасови изделия и предаде знанията си на хората около себе си, то вярваме, че ще можем да се справим с проблема заедно като общество. Как правим цялото това преработване? По няколко начина. Първият е, че събираме пластмаса от наши собствени събирателни пунктове. Вторият начин е преработваме пластмасата в нашата работилница, като правим различни събития с доброволци. Третия начин е продаваме готовите изработени предмети от рециклирана пластмаса, както и помагаме за построяването на нови машини за рециклиране на пластмаса. Четвъртия начин е, че инвестираме обратно всички печалби от продуктите от работилниците в машини и оборудване, за да развиваме нашата работилница. Петия начин е, че споделяме целият ни натрупан опит с всички ентусиасти, които искат да се присъединят към нас. Поставили сме си много ясни цели за следващата година и сега ще ти разкажа съвсем накратко за всяка една от тези цели. Цел номер 1. Да съберем постоянни членове на екипа. За наше щастие, проектът ни набира огромна популярност и разгръщането му в този момент зависи от това да стигне до още повече хора. Как? С най-правилните хора, които да се включат с това, което правят най-добре. Имаме много работа да вършим, а в момента сме само няколко човека, които отделяме по малко време за целия проект. Цел номер 2. Имаме супер яки продукти, но никой не знае за тях. Ние произвеждаме 100% собственоръчно рециклирани продукти, които маркетираме с идеална цел. За тези продукти стои нашата голяма кауза. Трябва да ги популяризираме и да докараме хора на нашия онлайн магазин, откъдето да започнем да генерираме постоянни приходи. Цел номер 3. Да създадем обучително съдържание за рециклиране. От опита ни до тук виждаме, че масово обществото ни не е добре запознато с рециклирането или пък още по-лошо изобщо не вярват в него. Искаме да поправим това, като създадем школа за рециклиране, където хората ще могат да научат бързо и лесно повече за това как всъщност работи рециклирането и как самите те могат наистина да са полезни и ефективни в процеса на рециклирането. Като се грижат по-добре за отпадъците си и дори рециклират в домашни условия. Бихме искали да помогнем на училищните извънкласни дейности
и да обогатим репертуара ни с работилници на живо, в които децата, а и възрастните, да се образоват и собственоръчно да създават предмети, които доказват тяхната ангажираност и роля в подобряването на средата около тях. Цел номер 4. Популяризиране на организацията ни. Вижте колко сме готини. Няма ли да е яко повече хора да знаят за нас и да ни помагат? Ще предприемем стъпки, за да увеличим популярността ни сред осъзнатите хора, а защо не и да променим нагласата на тези от нас, които изобщо не вярват в рециклирането. И накрая, но не на последно място, привличането на нови партньори и реализирането на различни колаборации е наш голям приоритет, за който също ни трябва твоята помощ. Тук накратко ви показвам и дейностите, които си представяме да извършваме всеки един месец. От тези дейности ще се плащат хонорарите на всички, които решат да се присъединят към нашия екип, или всъщност вие сами ще си изкарвате парите от проекта. Нека ти разкажа съвсем накратко в какви дейности би могъл да се включиш ти. Първо, платени работилници. Те са основният ни приход на средства. Чрез тях всъщност си плащаме найма, покриваме разходите по машините и по оборудването. Самите работилници са насочени към различни бизнеси и организации, които желаят да ангажират служителите си в смислени каузи. Целим се да провеждаме поне една платена работилница на месец. Дейност номер 2. Отворени работилници. Те са за абсолютно всеки един ентусиаст, който желая да се докосне до рециклирането на пластмаса в нашата работилница, при това напълно безплатно. Целим се да организираме редовно поне един или два пъти в месеца такива работилници. Дейност номер 3. Продажба на нашите продукти. Произвеждаме страхотни, полезни и функционални продукти от рециклирана пластмаса, които можеш между другото да видиш в нашия онлайн магазин. Целим се да продаваме повече от тях, така че да можем да си генерираме допълнителен доход. Дейност номер 4. Публикации в социалните ни канали. Разбира се, желаем да отразяваме работилниците и абсолютно всичко, което се случва покрай нас в социалните ни канали. Така че да можем да напомняме по-често за нас и да радваме нашите последователи. Дейност номер 5. Статии за рециклиране. Натрупали сме изключително много знания за рециклирането, които желаем да споделяме редовно в нашата школа за рециклиране под формата на статии, а защо не и видео уроци. Ако работим добре заедно, вярвам, че лесно можем да повишим дейностите, съответно и приходите значително, но това тук е по-скоро едно сигурно начало. А ето как си представяме и всъщност нашия бъдещ екип. Първият член, който търсим, има много важна роля и ще трябва да изпълнява поне няколко дейности, като например управител, партньор и координатор на цялата организация. Това е позиция за един отговорен и представителен човек, който да ми помага с ръководенето на цялата организация и всички хора замесени в нея. Следващата важна роля е началник на работилница. Тук търсим един сръчен и организиран човек с опит с работа с машини, който да се грижи цялостно за нашата работилница, за всичките ни машини и оборудване в нея. Следващата много важна роля е маркетинг човек, който да отговаря за уебсайта и за социалните ни канали. Тук си представяме един човек с опит с дигиталния маркетинг, който да се грижи за нашия уебсайт и да поддържа профилите ни в социалните медии. Освен това, този човек ще ни помага да търсим нови партньорства и да реализираме различни кампании. Следващата роля е за фотограф и видеограф. Това е един човек с опит в снимането на снимки и на видеосъдържание, така че да може да отразява нашите дейности. И накрая, но не на последно място, търсим доброволци в работилницата. Всички вие, които искате да се включвате редовно в работилници за рециклиране на пластмаса, сте винаги добре дошли, колкото повече, толкова по-добре. Представяме си за начало ти да отделяш по няколко часа от времето си всяка седмица, за да ни помагаш с развитието на проекта. Трудът ти, разбира се, ще бъде възнаграден с скромен хонорар. И ето, че стигнахме до същината на видеото. Ако ти си готин и много мотивиран човек, който не го е страх от работа и иска да се включи в един страхотен проект, в който заедно да подобрим нашата среда, за чието развитие ти можеш да имаш ключова роля, то Ценна пластмаса София търси точно теб.
Свържи се с нас и ни кажи как искаш да ни помогнеш и да се включиш в цялото начинание. Лично аз пък ще се радвам да се запозная с всеки един от вас и да предам всичките си знания за работа с пластмаса, така че заедно да можем да покажем на обществото ни колко всъщност е ценна пластмасата. Очакваме те! Можеш да видиш всички начини да се свържеш с нас на нашия сайт preciousplastic.sofia.com. А сега те оставям, защото отивам на работилница, защото имаме много пластмаса да рециклираме. Ще се радвам да те видя и теб на нашите работилници, така че заповядай.